Аз съм доктор Джак Антонио и съм специалист по пластично-възстановителна и естетична хирургия. Изкуството на пластичната хирургия наистина измина много дълъг път в последните години. Вече не става въпрос само за подобряване на външния вид или за това да изглеждаме по-млади. Днешната пластична хирургия цели създаване на естествен резултат, който ще накара пациента не само да изглежда, а да се чувства и по-добре. Всъщност, дори и думата естетика произлиза от думата естесис, който на грецки значи чувство. С такива неща ми се наложи да се сблъскам. Сега най-голямата ми мечта е да съм щастлива, защото мисля, че и аз, когато съм щастлива, и всички около мене ще бъдат щастливи. Казвам се Катя Янкова, на 48 години съм от град София. Доктор Джак, днес при нас ще дойде една жена, която е много мъничка, много слаба, но всъщност е много силна. Приятно ми е да поканя при нас Катя. Катя, заповядай. Здравей! Добре дошла. Чакай да те гушна. Виждам, че си притеснена. Притесняваш се? Да. Здравей, Катя! Здравей, приятно. Аз съм Джак. Заповядай. Благодаря. На колко години си, Катя, сега? На 48. А как се чувстваш? Като на 48. Кое от живота ти беше най-трудното и най-тежкото? Ти всъщност два брака си имала. Първият ти брак се жениш много малка. Колко голяма беше тогава? Тък му бях навършила 19 години. Забременях и рано се омъжих. Тук що бях завършила училище. Първия ми съпруг, с който сключих граждански брак, беше от Монтана. Учеше тук в София. Трябваше да замина за Монтана и да сключа там граждански брак. И останахме там да живеем. След колко време разбра, че всъщност този брак няма да го бъде и няма да се... Колко години минаха, за когато разбра, че нещата не са окей? 3 години и половина и всичко приключи. Много ми беше тежко, защото някога нямаше тези GSM-и, както в момента. Беше по-трудна връзката. Отделно не исках и да притеснявам родителите си. Опитвах се да бъда весела, позитивна, да им кажам, че всичко е наред, когато разговаряхме по телефона. Но при няколко техни посещения изглежда им направи впечатление, че съм се променила, че съм отслабнала, че имам белези. За съжаление, видях, че нямам друга алтернатива, освен да избягам в буквалния смисъл и да се пребера в София. Когато нещата не се получават и не е добре нито за детето, нито за мен самата, реших, че по-добре да се разделим. Остана с дете на 21-2 години, остана с малко дете. И как се почна да се справяш? Много трудно си намерих работа тогава. Първата работа, която започнах, беше на автомивка. На друго място не те взимаха на работа заради... Да, на няколко места кандидатствах, но никъде, като разбирах, че съм сама и с малко дете, поради причината, че може да се разболява често, че често ще отсъствам. За съжаление, никъде не пожелаха да ме вземат. Чакайте, на автомивка? На касата, например? Или? Не, да ми автомобили. Как се справяше това? За пръв път тогава ми се случваше, но бяха много така... Наложите си да измиеш много автомобили. Да, определено много. Човек като му се даде дори малък шанс, се научава на всичко. В този момент нямах и друг избор. Последствие реших, че е добре да си намеря някаква малко по-така, да речеме, женска работа. И случайно попаднах на обява за машинописни услуги. Там работех около 3 години. Там се запознах и с вторият ми съпруг. Да, покрай работата. Никога не съм го лъгала, че имам дете. Още в самото начало, когато започнахме да комуникираме, да ме кани да излизаме, аз му обясних, че имам малко дете, че ми е по-трудно така да излизам по всяко време, не съм свободен човек. Но той го прие много добре. Дори заедно излизахме и тримата. Започнахме така като едно семейство. Сключихме брак
И в последствие се роди вторият ми син. Това промени ли по някакъв начин нещата? Постепенно се появи една такава промяна и то не точно от самия него, доколкото от негови близки. Имаше така разделение, което аз ми беше много трудно да го понеса между двете ми деца. Въпреки че много добре знаеха за първия ми син, отношението към него не беше такова, каквото очаквах. Обвиняваха го за неща, които дори не е и помислил да направи. Опитах се да изгладиме по някакъв начин нещата, но за съжаление Не се получи. не се получиха, да. Когато виждаш, че децата ти страдат и ти няма как да си спокоен. Въпреки че съпругът ми до ден днешен, той е добър човек, просто някакси така не съм го усетила да седне и да ни защити като семейство. Може да се каже 11 години, вече към 12 стане. Ти си сама. Съм сама, да. Как се справяш? Доста ми беше трудно от начало. Имаше даже един период от 3 години, защото като растяха децата, нормално и разходите растяха, работех на 5 места. Наложи се да чиста къщи, апартаменти, входове. Просто стимулираше ме това, че децата ми ще има какво да облекат, с какво да се нахранат всеки ден. От сутрин до От вечер? сутрин до вечер, няма събота, няма неделя, няма празници. Даже и по празниците търсих работа само и само да мога Да се справиш финансово? да справя финансово. Това е най-хубавото в цялата ми история, че децата са били винаги до мен и винаги сме си говорили, помагали, смели сме заедно, в трудности сме били заедно. Не мога без тях и винаги ще им помагам и ще съм до тях. А какво правеше в Италия? Малко преди малкия ми син да завърши, реших, че няма да мога да се справя с разходите по абитуренския бал и исках да му направя подарък автомобил, защото и на големия ми син бях направила за бала. Тук установих, че нямам алтернатива да спечеля тия пари, както и да направя какъвто и да е абитуренски бал. Интересното беше, че отидох и не знаех въобще език. Много трудно беше. 8 месеца и половина се занимах да гледам възрастни хора. Там живота ме научи най-големия урок, който ми даде, че никога не казвай не мога. С такива неща ми се наложи да се сблъскам. И така наложи се да гледам там доста хора, които бяха в много тежко здравословно състояние. Той стана болногледач. Болногледач. Живеех в къщите на хората. Абсолютно всичко, цялата, като се почне от ранното ставане, миене, грижите, храненето, всяко едно нещо го правех аз от сутрин до вечер. Денонощно бях Колко килограма с си? тях. В момента съм към 49-50. Как се справяше да вдигаш тежки хора, възрастни? Показаха ми една техника първоначално. Трудното беше, че хората много трудно се отпускат при нов човек. Нали, в смисъл аз, когато отидох, беше така доста емоционално, но в последствие, така като вече ме опознаха като човек, започнаха Да и ти те се по някакъв доверяват. начин да ми помагат. Да, в смисъл, подпирайки се ли, както и да е, защото трябваше да ги дигам в колички, да ги къпа. Всяко едно нещо. Въпросът е човека да се отпусне и вече малко или много се справяш. Сменила съм памперс, всичко свързано с дори неща, които никога не съм си представила през живота, че ще ми случат. Да взимам кръв, да им слагам системи, просто ми се наложи. Просто така попадах и на такъв типаж хора и нямаше как
като нямам избор. Как ти се отрази на здравето това? За съжаление, да, заради тези неща, може би няколко месеца след като се върнах от Италия, получих много силни болки в стомаха. Когато до вечерта не се оправих, синът ми направо извика брат му с автомобил и ме закараха в Пирогов. И там по спешност ме оперираха. Се оказа, че имам перитонит и в последствие спукан апандисит. От тежкия физически труд? От тежкия физически труд, да. Претърпях няколко операции. Операция на дясната ръка, после на лявата, после оперирах крака и така тъкмо, както се казва, малко изплува човек и изведнъж се случва нещо и пак почваш от начало. Доста труден живот има. Доколкото знам, ти си решила да отвориш нова страница в твоя живот и си започнала да учиш. На тези години стана, отиде да учиш с 20 годишни деца. Реших да пробвам, ако се получи. И сега уча публична администрация. Решила съм да се боря, сега и за себе си вече, защото децата пораснаха и реших вече малко или много и аз така да си възвърна желанието за живот, усмивката, да се почувствам, както се казва, вече човек така свободен, по-спокоен и като се видя в огледалото да се усмихвам. Лицата винаги разказват истории и по нейното се вижда тежкия живот, с който е трябвало да се справи. Но тя е истински боец и се е справила с най-трудното. Кажи ми сега, какво виждаш в огледалото и не ти харесва в себе си? Но започнаха бръчки под очите, така. То може би мимически са нормално, нали? Човек да ги получи. Тук бръчката ми, която е, тя ми е от малко още, но се задълбочи, която тук на челото. Кожата все пак нормално. Може би, защото съм и по-слабичка. Защото като гледам по-пухкавите хора, така по-добър вид имат. Децата ми ме определиха, че приличам на кученце с тези тук. Тя има много слабо лице, много тънка кожа, почти някаква мъсна дъга на лицето. Затова всичко е увиснало, тук сбръчкано, тук се виждат костите. Ако опитваме да пълним само с филери, няма да стане хубаво. Трябва първо да пълним лицето, да махнем изличието от кожата и след това да добавим обем. Това ще трябва с един малък разрез в ухото и зад ухото, да се дребне назад. И това е изличното горе-долу сантиметър и половина това. Маха се зашива и се стабилизира така. Да. Трябва да се направи с техниката на смаз, което ще бъде по-стабилно и ще държи и много повече. Горе-долу 10-12 години. Okay? Смаз си е submuscular poneurotic system. Това си е апоневрозата, т.е. най-издържливата част под кожата. Ако само дърпаме кожа, то в началото ще изглежда перфектно. Обаче няма да издържи резултата за много години. Това, което правим ние, е да фиксираме тази силна поневроза по-нагоре, т.е. да дребнем отвътре под кожата всичко, цялата структура, да го стабилизираме и след това кожата ще бъде по-свободна, повече ще можем да дребнем, по-естествено да стои и за много повече време. Освен това, ще трябва после, след като се опъне, да се оправят малко тия бръчки, да се пълнат. Тук, както казахте, че имам бръчки, така, този е заради мимиката, който много лесно може да се оправи с малко токсин, който трябва да го поддържаме после. Ама най-важното си е да се възстанови този загубен обем, който имате и прави този канал, къде се води. Това хлътване от така трябва да стане така. То може да се пълни с различни неща, даже с масна тъган, ако имате достатъчно качествена масна тъган, който ще бъде по-издържливо и за повече години. Всичко друго си е много лесно. Тук с малко токсин, това ще се опъне, това ще се оправи, стане по-свежо. Много ще сте доволна. Въпреки всичко, след всичко, дето преминах, ми се ще малко така да се почувствам свободна, да имам време за себе си, да намеря спътник в живота си, защото има
Неща, които не всичко може да споделиш с децата си. Освен това, вие пушите ли? Да, пуша. Добре. За това се получиха и пушаческите линии, не само Предполагам, да. И тях ще ги оправим. Малко, окей, ще оформим малко устата. Няма да прегалиме, просто ще хидратираме и ще оформим контура на устата, за да може да се махат и пушаческите линии. Освен това, ще трябва да намалите пушенето, ако може да го спрете още по-добре. Мислиш ли, че можеш, Катя, да го спреш? Не съм сигурна, специално Поне цигарите. да го Много намалят. пъти съм опитвала, но много трудно ми се получава. Не да го намалите, защото Ще се след опитам, фейслифта ще е много опасен. Да, Окей? разбира. За възстановяването. Тази промяна наистина ще промени живота й. Това как тя се вижда и най-вече как тя се чувства. Ще започнат да те бъркат в училище. Кате, сега ще влизаш в болницата, но ще излезеш много бързо и сигурна съм с усмивка. Сигурна съм и аз. Вълнението е голямо. Разчувствах се, защото емоциите са доста. Нищо не може да се сравни с това. Доста труден живот има. Няма събота, няма неделя, няма празници. Даже и по празниците търсих работа само и само да се справя финансово. Дойде деня за операция на Катя. Тя направо е готова за операцията. Мечта пациент. Тази операция обикновено трае между 2 часа и половина до 5. Надявам се промяната да ми донесе най-вече щастие, да ми върне усмивката, самочувствието. По този начин смятам, че когато и аз съм щастлива, и всички около мен ще бъдат щастливи. Това ми е достатъчно. Трябва хубаво да се отпрепарира кожата, да се подготви с маса, да стане дърпането на смаз, фиксирането на смаз и след това рязване на изличната кожа. Най-накрая зашиваме, разрезът ще бъде скрит в окосмената част, в ухото и зад ухото. Тоест почти невидим. По време на процедура малко изглежда страшно, обаче тя след няколко часа въобще ни до болка няма да има, ни до синки, ни до бодуване, направо ще бъде готова за вкъщи. Обаче ще трябва да стои поне една вечер. Основната и най-тежката работа свърши. Нейният фейслифт мина като по учебник. Всичко беше точно. Кожа махнахме максимална, разреза се затвори както трябваше да бъде, няма облягвания. В първите 24 часа носим една компресионна превръзка. Това предпазва разреза и ни помага да няма толкова оттоци, хематоми, синини. В следващите дни няма да има никаква болка. Даваме антибиотици, да е всичко окей. И махаме конци след една седмица. Здравейте, ето ме след операцията. Предполагам, че може малко да се изплашите как изглеждам в момента, но съм сигурна, че постепенно всичко ще се промени. Операцията мина успешно, нямаше болка. Когато се събудих, ми беше интересно да се погледна в огледалото и да видя резултата. Определено си личеше разликата. Все още не ми бяха излезнали подотините и синините по лицето и видимо си личеше, че има голяма промяна, за което съм много доволна. Сега си почивам и нямам търпение близките дни да видя крайния резултат от процедурата. Желая ви успех и всичко най-хубаво. Винаги съм знаела, че ще бъда лекар. Никога не е имало дилема пред мен дали да избера медицина или нещо друго. Анестезиология и реанимация е специалност, която също сама ме пое и вече 7-8 години работя в тази сфера. А с естетика започнах да се занимавам преди 5 години. Причината беше моята майка, тъй като бях мъничка и казах, че ще я запазя винаги млада. И реших да спазя обещанието си. Тя има и се оплака, че има такива пушачески бръчици. Нали така? Те се получават в резултат, когато човек пуши.
Много са факторите, но тютюнопушенето, както може би вече и зрителите знаят, на мен ми е един от аспектите, които считам, че най-много могат да навредят на кожата и като цяло да подсилят бръчки, към които сме предразположени. Пушаческите бръчки още се наричат и баркод бръчки. Те могат да бъдат причинени от много обстоятелства, не е задължително пациента да бъде пушач. Те могат да бъдат резултат от дехидратирана и суха кожа, от неправилна грижа, генетична предразположеност. Те с лифтинга не могат да се оправят, но как могат да се оправят? Те могат да се оправят по много начини. Истината е, че там можем да имаме така голям избор от продукти, които можем да използваме и методи. Съответно, можем да започнем с лазерни процедури, за да заличим чисто повърхностно бръчиците. Можем да ги запълним с филър, но за мен лично най-добрата процедура, която може в случая да се използва, е те просто да изчезнат с добавяне на много малко количество ботулинов токсин. Ефектът е не само заличаване на пушаческите бръчки, а също така леко повдигане на горната устна, като това придава доста по-млад вид на лицето, в случая на Катя, тъй като устната става леко по-пухкава. Казвам се Десислава Илиева, занимавам се с вграждане на мигли и перманентен грим. По образование съм художник. Надявам се, че ще допринеса за цялостното разкрасяване на Катя и с едни хубави мигли ще се чувства още по-добре, освен всички останали процедури, които ще й бъдат направени. Много хора в нашата професия правят нещата по шаблон, който на мен не ми харесва. За мен трябва много да се наблюдава индивидуалността на човека и да се прецени точно нещо, което ще отива на него и което ще подчертае неговата красота. Има много различни видове мигли, дължини, извивки, техники за обем. Тяхната цел е да отворят окото и да направят погледа магнетичен. В повечето случаи, когато се прекалява, може да стане точно обратния ефект, в края да висне окото, да се затвори. Вече доста повече се набляга към естественото. При Катя това, което направихме, първо сме отстранили старите мигли, които вече бяха доста израснали, бяха и много дълги, според мен са прекалено дълги за нейното око, защото тя е с много прави мигли. При нея трябва леко да се сложат къси мигли, да се направят така, че леко да повдигнат окото и клепача, за да изглежда окото отворено. При една определена възраст е по-добре миглите да бъдат по-къси, по-извити, за да отворят окото и да го повдигнат. Прекалено дългите мигли захлупват окото и правят погледа леко тъжен. Много е важно самото поставяне, ако не е направено хубаво, миглите започват да се слепват и да стоят на снопчета. Не трябва да се прекалява както с нашите процедури, така и с всички естетични процедури, защото в много случаи вместо ефект се получава дефект. Аз съм доктор Иван Озунов и специализирам по пластична хирургия. Още преди да започна да следвам медицина, винаги съм знал, че това е моята специалност и че искам да работя точно това. Щастлив съм да виждам резултатите от работата ми и промяната в пациентите ми, която е както вътрешна, така и външна. За мен пластичната хирургия е синоним на умереност и естетика. Винаги съм се стремял да бъда максимално искрен и откровен с пациентите си. Против съм това да извършвам процедури на всяка цена, само защото пациента ги иска. Напротив, бих направил само това, от което пациента има нужда. Вече на етап, на който почти напълно Катя се е възстановила от оперативния фейслифтинг. Изглежда чудесно, но има все още работа за вършене по нея и по нейното лице конкретно. Ще бягаме от това да запълваме лицето и от общата представа на хората, които не са запознати с хиалуроновите филъри, че хората изглеждат неестествено. Напротив, тук при нея ще запълним само обема, който е загубила през годините. Ще работя с ботулинов токсин, както и с хиалуронови филъри. Ще коригирам нещо, което най-много я дразнеше, а именно гневната бръчка тук, бръчките, които са в областта на челото, както и патчия крак. Устните също ще ги хидратираме и така цялостно да придобие по-младежки вид, да кажем да я върнем назад във времето.
Вълнението е голямо. Разчувствах се, защото емоциите са доста. Виждам едно усмихнато момиче с желание за живот, с желание за приключения. Нищо не може да се сравни с това. След всичко, което Катя е преживяла, тя има силата да се изправи и да поиска втори шанс от живота. Признавам си честно, че доста бях отчаяна преди да направя тази крачка. Имаше доста моменти в живота ми, когато не исках да се поглеждам в огледалото. Дори навън, когато излизах, погледа ми най-вече беше в краката. Исках да съм незабележима. Сега вече нещата се промениха. Върнахте ми усмивката, върнахте ми увереността. Светлината в очите ми е съвсем друга. Цял живот Катя се е грижила за някой друг. Отгледала е сама децата си, не е имала време за себе си. Радвам се, че сега най-накрая успя да се погрижи за себе си, успя да погледне не само в огледалото и да се види в една по-добра светлина, а да погледне и навътре и да види, че живота може да бъде и много хубав. С желание се обличам и излизам от вкъщи. Дори и децата ми, когато ме видяха, казаха, че наистина има голяма промяна в мен. И сега нямам търпение да започна новия си живот. Трудно наминало е зад нея, а пред нея се надявам да са и най-хубавите дни. След лифтинга на лицето, когато тоците и синините спаднаха, промяната беше неузнаваема. Лицето ми беше увиснало, кожата ми беше доста и потъмняла, и набръчкана, а сега всичко е опънато. Брадата ми е добре очертана и оформена, скулите добре ми изглеждат, имам бузи. Когато вече виж крайния резултат, не мога да повярваш, че наистина може да се получи за дълго кратко време. Все едно ме върнахте много години назад. С такива устни не съм се виждала повече от 10 години. Сега са по-сочни, по-изразени. Дори без червило просто изглеждат прекрасни. Миглите също дадоха много голям ефект. Разликата е огромна. Не съм очаквала, че ще получа този шанс. Ако някой ми беше казал, нямаше да мога да повярвам, че това нещо ще ми се случи. Сега съм страшно доволна, че бях една от избраните и наистина се надявам живота ми от сега нататък да се промени и то все към по-добро. Защото когато си усмихнат, когато се чувстваш добре, когато изглеждаш добре, и нещата малко по малко почват да се оправят.